Ето това го изпринтирахме и това ще рисуваме. Много малко стана. Сега ще го и ще покажа осветено тия части. До такова го дори. Това е друг лист. Чакайте, мърна. После. Ето. Направих до някъде и залепих това, защото много мотива. Ето се жълтото готово. Ще видите тук другия цвят. Ще отцветяваме това. Сега са. Това е другия цвят, аз се отцветих. Ето. Всичко къде трябва. Ето. И сега ще видим другия цвят. Ето я. Само го отворя. Готово е, само косата е в оранжева, защото ми е най-малко. С него ще започна. И ще ви кажа коя тази. Ако който не знае, ама и аз не знам. Ще се опитам да позная. Да, това е Стейси, май беше. Оная Супергърл, да. Ето всичко изпринтирам. После пак ще ми изпринтират едно друго нещо. Може къде тока. Ето това. Ето другия цвят ще видим какъв. Ето това е другия цвят. Ще го отворя. Просто намерих. Ето отворих го. Ще покажа когато го отсвети. Получения резултат, който искам, може да си вземе книжката и да го отсветим. На който харесало. Да лайкне видеото. Чао! От